Искам да дам и една друга светлина на закона и това е една от най-актуалните теми през последните месеци в Европа, тъй наречената стена срещу дронове. Няма да влизам в спор какви са дроновете, дали са руски, дали са украински. Факт е, че през последните години тези средства от хоби се превърнаха в неуловима заплаха за националната сигурност. Законопроектът, който обсъждаме днес, няма да постави такава стена, но ще ни подготви законодателно за нея. Обекти като летища, АЕЦ-и, ТЕЦ-ове и друга инфраструктура, свързана с националната сигурност, трябва да бъдат подготвени за подобен тип атаки. Първо, този законопроект въвежда ясни правила за това къде е забранено да летят безпилотни въздухоплавателни средства и какво трябва да направим, ако навлязат в забранено въздушно пространство. Дава възможност на българските служби да ги спират, приземяват, когато нарушават правилата, а решилите да изпробват състоянието на нашите системи за национална сигурност да бъдат наказвани. Второ, създаваме ред за координация между институциите – армия, полиция, гранична охрана, пожарна и спешна помощ, когато използват своите дронове за мисии в обществен интерес. Законът също така защитава радиочестотите, за да не може никой да смущава сигналите за навигация и комуникация в авиацията. Това е важно не само за самолетите, но и за всяка бъдеща система за защита на дронове. Трето, затягаме контрола и регистрацията на операторите на дронове и въвеждаме по-строги санкции при нарушения, включително промени в Наказателния кодекс. Уважаеми колеги, с тези стъпки не купуваме техника, но създаваме необходимите правила и инструменти държавата да действа бързо и координирано. Без такава рамка не бихме могли да се включим в общоевропейските условия за по-добра защита на небето. Затова БСП призовава да подкрепим този законопроект. Благодаря. Благодаря ви, господин Добрев. Реплики към изказването? Да, 2 реплики виждам. Заповядайте, господин Димитров. След вас господин Янков. Господин председател, господин Добрев, ние в по-голямата част от законопроекта ще го защитим, както казахме им на първо четене, особено за законопроекта на Министерския съвет, който беше за дроновете. Да, разбира се, ние трябва да го подкрепим, защото наистина тези дронове могат да застрашат много човешки животи. Само че съгласете се с мен, че за съжаление ние допуснахме и грешка в този законопроект, т.е. пропуснахме да поправим една грешка. Това е какво правим с недобросъвестните хора, които освен че влизат с дронове, за да направят добри кадри на кацане или излитане на самолет, но има и подобни случаи, на които хора просто решават да светят с лазери по самолетите. И ние това го пропуснахме, за съжаление. И вие като председател на Транспортна комисия може би е време да погледнем това. Просто ние разбрахме за този пропуск много късно. Нямаше и как да направим подобно предложение. Не бяхме готови с това предложение. Но за в бъдеще, може би Транспортна комисия трябва да обсъдим подобен вид текст, който да го вкараме в закона. Разбира се, че ще е много трудно да хванем подобен вид хора, но те трябва да знаят, че когато ги хванем, те ще бъдат застрашени, защото когато водихме разговори с пилоти, действащи пилоти към момента, те казаха, че има много добри предложения, но сме пропуснали това за заслепяването. Има случаи, в които пилотите губят ориентация за над 10 секунди, което вие разбирате, че този пилот управлява самолет с стотина души на него, а да не говорим какво може да се случи, ако падне в градска среда. Благодаря. Благодаря, господин председател. Ако позволите, малко ще се отклоня от изказването на господин Добрев. Той каза доста правилни неща, с които по принцип съм съгласен, но това, което пропуснах да кажа, е предложение, което достигна до нас като парламентарна група и като членове на Комисията по транспорт и съобщения във връзка с изказване от парламентарната група на министъра на транспорта и съобщенията в един по-ранен етап. Хората, които работят в този сектор, предложиха евентуално да си вкараме пък министри. Защо не пък и министър на транспорта, ако ще вкарваме пилоти?
Що пък да не си вкараме министри, най-вече министър на транспорта? Ще ни излезне по-евтино, не трябва да ги обучаваме и най-вероятно докато се научат да крадат, ще мине доста време, така че смятам, че идеята не е лоша и е добре да ѝ се обърне внимание и да помислим. Благодаря. Уважаеми господин Председател, уважаеми господин Димитров, господин Янков, аз смятам, че в Комисията по транспорт и съобщения работиме доста добре, не изпадаме в крайности и точно тези пропуски, които имаме, се надявам в най-кратки срокове да ги оформим като предложения и да ги вкараме като промени в закона. Що се отнася до това дали да си внасяме пилоти, работници, дали да си внасяме министри, понякога вноса на такива кадри може да ни излезе по-солено, отколкото да ползваме нашите, но това е естествено в кръга на шегата.